И така, твой ден продължава. Калоян Паргов е тук при мен, член на Националния съвет на БСП. Здравейте, господин Паргов. Радвам се да ви видя. Ще влезем на темата с балотажа. Появата на Ваня Григорова като ваш кандидат на този балотаж за София. Но преди това едно видео от сутринта показваме. Споделя се изключително много в социалните мрежи. Село Малорад, Врачанско. Борованско. Натъкмяване на едни бюлетини, да има за единия, пък да има за всички. Един диалог, който показахме за преференции, става въпрос, да. Преди секунди. Същевременно сега виждаме и кадрите. Как го коментирате това явление, за което не е да не сме чували, но някак сега го виждаме. Поради видеонаблюдението, да отбележа. Случай като Малорад, това са малки общности, има много в България, хиляди. Без значение кой от коя политическа сила е, очевидно, че в кръчмата всички са равни. Изборния ден или в това изборно бюро, очевидно, че всички се познават и да не се караме, защото и след 29-ти трябва да сме приятели. Всички сега да се разберем, да дадем на всички. Да дадем на всички, всички да са доволни. Всички. Не всички, всички, да. Така е, да. Типична картинка за тези малки общности. Типична картинка. Поне не са се скарали. Ако това обаче е типичната картинка в тези малки общности, малки населени места, така както вие казвате, ако обаче имаше машина, това нещо нямаше как да се направи. Разбира се, че нямаше да се случи, но това, което искам да кажа е, че това е показателен пример за това как централите нямат влияние. Дори да са на национално равнище върли опоненти, то хората долу, които са техни представители, по-скоро са една малка общност, които се познават, знаят един друг, приятели са и няма как тези национални настроения да им повлияят долу да се скарат, да има ожесточена борба, да има противопоставяне. Има сериозна отговорност, която носят политическите централи, от една точка на членовете, които излъчват представители. Наблюдавах различните послания в кампанията, извинявам се, че ви прекъсвам, на национално равнище, и как те са пренесени долу в тези малки общности. Като че ли не стигат. Като че ли не се възприемат. Абе, те горе така си говорят, ама ние долу, нали, мислим по друг начин. Какви трябва да са реакциите на политическите централи? БСП, навярно, има член в тази секционна избирателна комисия, излъчен. Всички парламентарно представени партии имат. Това е по изборния кодекс. Очевидно, че трябва да се провежда много по... не само от общински избирателни комисии, но и от самите партийни централи, които го правят, поне БСП го прави, обучение и структуриране на правила. Защото, вижте, указанията на Централната избирателна комисия, указанията на общински избирателни комисии, аз съм сигурен, че тези хора не са ги прочели. Те са доста странички. Така, проблема не, обаче къде могат да бъдат прочетени при желание, но това са може би над 15, 20, 30 страници. Нали? Дори в съкратен вариант. Ние БСП в София ги правиме специална книжка за всички в съкратен вариант, защото съзнаваме, че тези фермани няма кой да ги чете. Макар и те да са задължени, тъй като те са длъжностни лица в изборната администрация. Къде е проблема тогава? В начина, по който се предоставя тази информация, обучението или хората, които избират политическите формации, вижте, представени в парламент? Вижте, темата за човешкия материал и за демографията е тема и на друго предаване, което бяхме и на бъдещи предавания, но това е наличния състав, с който трябва да се оправяме. Сега ще... според вас трябва ли БСП да има някакви действия по отношение на този случай? От гледна точка на това да провери кой е техният представител, какво е правил той по време на изборния ден? Със сигурност това вече се прави. Със сигурност това вече се прави, пък и сега предстои пресконференция, доколкото разбрахме. Малко по-късно, да, очаква се брифинг в централата на позитам. Така че сигурно и това ще бъде коментирано, няма как да бъде подминато. Това се оформя, да, водеща тема през днешния ден. От органите на реда какво очаквате? Един типичен... От органите на реда очаквам все пак тези, които са извършили това нарушение, да бъдат санкционирани. Надявам се да получим. Защото те са длъжностни лица. Те отговарят за правилното провеждане на най-демократичния процес в държавата. Да видим дали ще се самосезира прокуратурата. Пак казвам, изключително споделено е това видео вече. Но тук нямаме подправяне на бюлетини. Тук имаме отбелязване на преференции на N на брой хора от различни политически сили да не се сърдат. Нали? Това е нарушението, но и това е недопустимо, защото тези, които са пуснали тези бюлетини, не са предпочели да гласуват с преференция.
И по този начин отива преференция в крайна сметка. Така и по този начин се изкривяват партийните листи. Знаете, там и вътрешната борба във всяка листа е голяма. Кой кого да предреди? Според закона това е недопустимо. Което също е незаконно. Да. Машините, за да затворим тази тема и вече да влезем и на вашата кандидатура Ваня Григорова и битката в неделя. Машините. Вие на какво мнение сте за машините? Ако тези машини бяха там, може би една част от този процес нямаше да го има в мащаба си, защото разписката от машината няма как да я преправяш. Така е и другото, което е невалидните бюлетини. При 100% хартиени бюлетини, процента на невалидни бюлетини е много по-голям. Когато имаме съотношение 50 на 50 машини хартия, от тези 50% хартия, респективно много по-малък брой е невалидните бюлетини. Първо трябва да се направи анализ. Аз слушах вашия събеседник преди мен, който очевидно, че ще правят анализ и ще гледат от какво са невалидни бюлетините. Дали това, което се коментира масово, че само преференция е задрасткана, пък не е отбелязана партията, или пък имаме двойно гласуване, т.е. две квадратчета са отбелязани, което звучи някакси нелогично да го правят, да се повтаря толкова често, да, като повторяемост, като проблем, което означава, че може би на тази бюлетина е повлияно допълнително да бъде невалидна. Включително и отбелязването с определени знаци. Тъй като и това не бива да бъде чест случай. Да, може да има спорадични единични случаи при умица на някой избирател. Разбрах ви, анализ. Но този анализ можем да го направим на база извадка от цялата страна. Ще видим първа всички данни и отново ще говорим с вас и ще ви поканим. 15-20% невалидни бюлетини. Кажете ми само, активно мероприятие ли беше за вас с отмяната на машинното гласуване на първия тур? Вижте, то и повлия, но и не повлия на настроенията. Някакси трудно е да се прецени в каква или в друга посока и на мен ми е трудно да разбера какъв беше смисъла на всичко това. Лошото е, че от това пострада изборния процес. Пострада доверието в изборния процес за пореден път. Защото... Допускате ли, че може целта да е била висок брой на действителни бюлетини в някакъв смисъл? Каква цел е другия въпрос? Това от една страна, което коментирахме, е възможно да бъде една от целите, с оглед да надделее в една или друга посока вот. Но видяхме и че тези, които най-много настояваха за машините, ПП-ДБ, бяха изключително мобилизирани и упражниха правото си на вот с хартия. Да, имаше и протест в София. Вижте, другия въпрос е как си вършат работа длъжностните лица в администрацията. Добре. Това е огромният ни проблем. Влизаме на политическите въпроси, защото ни остават буквално 2-3 минути. Ние ги загърбихме, Да, но вярвам, че на нашите зрители е важно да чуят и мнението ви по тези въпроси, които обсъждахме до момента на фона на това видео, което се разпространява. Сега, Ваня Григорова е на балотаж. Корнелия Нинова в изборната нощ, лидера на БСП, излезе и каза, че има няколко добри новини за БСП. Виждате ли ги вие по отношение на връщане на доверието към БСП в различни райони, където БСП е на балотаж. И отделно направи впечатление, че Ваня Григорова говори от едно място, а Корнелия Нинова говори от друго място. Веднага беше зададен въпрос, защо Нинова не е до Ваня Григорова. Тя каза, не дейте да търсите образно казано интрига. Ние трябваше да си обработим предварителните резултати, за да излезем пред вас и да говорим. Давайте. Щом сме на политически теми, като скороговорка ще го кажа, тъй като нямаме време. Първо, благодаря на всички, които упражниха правото си на глас. Второ, благодаря на всички, които подкрепиха кандидатите на Българската социалистическа партия и кандидатите, подкрепени от Българската социалистическа партия в различни конфигурации, коалиции и инициативни комитети. След първия тур БСП е в 5 областни града на балотаж. В 2 от които води в балотажите, това са Русе и Шумен. 2 от които е подкрепила инициативни комитети независими кандидати, това са Разград и Хасково. И в София, където е черешката на торта, в които изоставаме с близо 10% или около 10%, 10% точно, айде да кажем, от които разликата не е голяма на фона на брой избиратели в София, т.е. преодолиме. Не е изненада това, че Ваня Григорова за мен стигне на балотаж, тъй като това беше поставено като цел от самото начало. Това е поредният път, в който БСП София влиза в балотаж. 2019 беше Майя Манолова, но тогава конструкцията беше по друг начин. Повече партии, инициативен комитет, по-различна кампания. Този път Софийската организация
заложи на чиста кампания, в която кандидатът е и водач на листа. Не е изненада и че тя има над листата, не малко гласове, на фона на господин Терзиев, господин Хекимян, пък и на господин Николов от Възраждане, които получиха гласове под листата си. По отношение на това показва сполучливостта на кандидатурата на Ваня Григорова. А и разбира се, заслугата на Софийската организация за посреден път, и използвам ефира, за да поздравя Софийската организация, която членовете на БСП в София. Доскоро, да. Така и всички, и тези, които ме наследиха за защо това, че госпожа Нинова според вас не беше до госпожа Григорова? Има ли място наистина се търси някаква интрига или не, всичко вижте, в реда на нещата? Така или иначе, на госпожа Григорова беше направен щаб приемна и тя от този щаб приемна даде пресконференция. Така че не търсете някаква връзка или интрига, защо не са били заедно. Всичко е точно. Ако това е проблема, до петък може да ги видим заедно. Добре. За да спрем със спекулациите. Ще наблюдаваме. От кого очаквате подкрепа? Възраждане, ГЕРБ? От тях очаквате ли има такъв профилът, казаха, че ще ви подкрепя? Профилът на Ваня Григорова е много пъстър. Той включва цялата политически спектър на парламентарно представени партии. Това сме го изследвали още лятото. И виждаме, че тя печели немалка двуцифрена подкрепа от всяка една от политическите партии. Разбира се, в пряк сблъсък като кандидат на БСП и коалиция, а тук в коалицията да благодаря и на левицата, да благодаря и на всички формации, комунистически, социал-демократически, патриотични, които застанаха и се включиха в тази коалиция. Тоест, се надявам, че този пъстър профил, който наблюдавахме при нея като личност, ще може да се разгърне за балотаж. Добре. Това означава от всякъде, защото тук залогът е не само политически, тук залогът е и за посоката на развитието на столицата. Дали още от същото, продължавайки модела ГЕРБ, или нещо ново, което София ще бъде социална и София ще бъде наистина за всички, а не за едно малцинство. Останаха броени дни до балотажа, така че ще видим развръзката много скоро. Благодаря ви за това гостуване. Уважаеми зрители, новините сега, водещите теми.